предвидихме всяка среща предвидихме да бъде една от основните системи в тялото ни. Първата беше за опорно-двигателната система, тъй като тя е тази, която ни държи изправени и прави възможни движенията и изобщо дейността ни като хора. И това ни прави хора, това ни различи от четирикраките. Това, че сме се изправили в хода на еволюцията, ако допуснем, че Дарвин е прав и така сме еволюирали, аз имам известни съмнения, но да приемем, че е така. Така че затова започнахме с нея, защото тя е много важна, за да можем ние да функционираме като тяло, като човек. Кости и мускули, това е оформило телата ни. И оттам нататък започваме с следващата, нали, една от първите по важност, това е сърдечно-съдовата система. Защо казвам, че е една от първите по важност? По две причини. Знаем, че телата ни не са случайен сбор от органи, сипани в една торба от кожа. Са обединени в специфични системи, но те работят свързани заедно. Дейността на едната се отразява върху действието на останалите. И всичките са много важни, жизнено важни, но по това колко бързо ще настъпят нежеланите ефекти, ако нещо в някоя не работи, като спешност, като неотложност за наложителни мерки да бъдат взети, са различни. Има няколко такива органа, които ако те не функционират, живота просто няма да го има в телата. Такива са мозъка, сърцето, белия дроб и бъбреците, да кажем. Всичко друго също е много важно, но то търпи известно време, ще имаме, за да реагираме известно отлагане. Така че едната причина да поискаме, нали, да се говорим за тази сърдечно-съдова система е това, че ако сърцето не работи, мозъкът спира да се храни, спират да се хранят тъканите и органите и просто тялото умира. И то бързо се случва това. Втората причина е, че точно там са и най-големите повреди, които се случват обикновено, които водят до преждевременна смърт при хората. Тези инциденти в сърдечно-съдовата система, това са най-често инсултите, инфарктите и емболиите, тромбозите, водят до много бърза загуба на живота и затова днес ще си говорим наистина за магични неща. 3 магични неща има в тая цялата история. И едната, какво включва сърдечно-съдовата система? Преди да започнем официално, си казахме, че тя включва 2 подсистеми. Освен сърцето, включва кръвоносната система и лимфната система. Но тъй като са много големи, като материал е много, няма да успеем в една, затова лимфната система само я споменаваме в момента. И оставяме за следващата тема, тъй като тя е част от имунната система, ще си говорим за нея там. Така че какво представлява сърдечно-съдовата система? На практика цялата система е изградена от кухи тръбести органи и образования, през които се движи или кръвта, или лимфата, най-грубо казано, най-общо казано. И сърцето е основният двигател в тази кръвоносната система, тъй като то играе ролята на помпа и движи кръвта в цялото тяло. Защо обаче съществува изобщо тази система? Основната причина да съществува тази система е кръвта. Това магично нещо. Кръвта ни е магично нещо. Просто изумително. И кръвносната система е всъщност нейната система, за да може кръвта да се движи и да стигне до всички тъкани и органи и до всички части на тялото ни съществува тази система от кръвоносни съдове. Така че какво е кръвта? Наистина е магична течност.
съединителна тъкане. Макар че е течност, на практика кръвта ни е съединителна, особен вид съединителна тъкан, която е изградена от две съставки. Едната е, виждате на картинката, течната фаза или така наречената плазма. И в нея плуват, движат се заедно с течността тези формени елементи, които са три вида, най-общо казано. Едните са белите кръвни телца, това са лимфоцитите, те са по-малко на брой. Другите са червените кръвни телца или така наречените еритроцити, те са много повече като процент, по-висок брой. И третите са, виждат се там отстрани, те не са клетки, а са едни плочки, по-скоро са метаболитни, остатъчни продукти, така наречените тромбоцити, с много важна функция обаче. Така че тези елементи оформят кръвта. Освен това в кръвта плуват много други неща, там ги има с стрелкички, т.е. има аминокиселини или някакви белтъци, има вода, има иони, кислород и въглероден диоксид или двуокис, газови има, и хранителни вещества. Идеята е, функцията на кръвта е, тя всъщност да придвижи кислорода и хранителните вещества до всички тъкани, до всяка клетка в тялото. Освен това, има и други функции. Ако Мина ми покаже функциите на кръвта, ще ги видите и вие. Да, вие. Много сериозна функция има кръвта, защото освен, че доставя кислорода, което е много важно, защото мозъкът ни без кислород, както и някои други тъкани, просто тъканите умират. Доставката на хранителни вещества за клетките казахме. Освен това, очистване с венозната кръв, нали, ставаше, видите там при техните функции, отпадните продукти се извеждат по един или друг начин до местата, откъдето могат да бъдат изхвърлени. Самата кръв има защитна функция и може да защити от инфекции, попадане на чужди тела, белтъци, както и повредени клетки, през лимфоцитите, които са също част от имунната функция. Те намират такива попаднали патогени или каквото и да било, което не бива да е в кръвта, и ги унищожават. Така че има и защитна функция. Освен това пренася хормони и свързва, прави възможна кореспонденцията между жлезите с вътрешната секреция. Регулира pH на вътрешната среда. Много е важно. Това говорили сме си много пъти по отношение на това, че едни хора продават едни идеи за канген вода, за вода, която е силно алкална. Не работи така. Кръвта ни, както и много други механизми, правят така, че да се поддържа pH-то на съответните телесни течности в тесни граници. И колкото и алкална вода да пием или да ядем такива храни, да, ще затрудним организма, но той ще се опита да вкара нещата в баланс и в хомеостаза. Освен това, кръвта регулира телесната температура. Тя е тази, която прави така, че телесната ни температура да варира в също много тесни граници, когато не е повишена заради това, че се бори с нещо, като нашественик отвън. Как става това? Първо на огромна площ. Водната част на кръвта ни е силно енергоемка, топлоемка, т.е. тя поема топлина и понеже се движи през цялото тяло, всъщност на голяма площ се разнася, дава възможност повърхностно да се охлаждаме. Има и други механизми за това. Така че една от нейните функции е тази. И затова и си говорим, че когато температурата се повиши, има причина и не трябва да бързаме да приемаме температуропонижаващи
медикаменти, защото има причина тя да се повиши и то е част от защитната функция на кръвта. Освен това, се осъществява друга защитна функция или това е процеса на кръвосъсирване. Тези третите клетки, които казахме там, че не са съвсем клетки, а са други продукти, но те имат тази функция. Когато някъде има увреждане, има кървене, има разкъсване, има загуба на кръв, те се слепват, натрупват се там и правят една защитна такава тапичка, тромб, което да предпази, да направи така, че да не загубим много кръв. Колко е кръвта в телата ни? Обикновено е също така кръвта поддържа и водно-солевия баланс. Кръвта в телата ни е между 5-6% от телесното ни тегло, т.е. варира между 3 и 6% от теглото ни. Какво се случва с нея? Как се движи тя? Казахме, основният двигател и помпата в тази система е сърцето. Ако видим картинката там, се вижда какво представлява то и какви са неговите функции. Кух орган е и то. Няма да навлизаме в подробности. Тук са описани неговите отделни части. Между двете в синьо и червено отцветени има преграда и двете камери, двете предсърдия имат различни функции. Какво е изумителното? Това е второто магично нещо. След кръвта ни, което е първото магично нещо, за което си говорим тази вечер, второто магично нещо е това сърце, нашето човешко и въобще сърцето и при другите живи същества. Няма такова творение на Земята. Ние си въобразяваме, че нещо подобряваме, нещо сме измислили, но аз съм, знаете, инженер съм, енергетик съм. Няма техника на света, която да може да работи, да приемем, че средната възраст на съвременния човек в момента е 75-80, понякога е и над 90 години. 90 години, всеки Божи ден, всеки час, във всяка секунда, това сърце не спира да бие. От момента, в който се оформя плода в утробата на майката, докато ние не престанем да живеем, то не спира изобщо. Независимо какво правим ние, спим или будуваме, каквото и да правим, то работи непрекъснато. Ако приемем, че между 3 и 6 литра кръв е кръвта в телата ни, тя и не цялата влиза в циркулацията наведнъж, но да приемем, че е 3, между 3 и 7 тона кръв на ден изпомпва сърцето ни на денонощие. Представете ли си за какво става дума? Тонове. Всеки Божи ден. 85-90 години. Ако само това си така сложим в главата, това сърце се служава много любов и много грижа от наша страна. Защото ако не е то, няма да ни има. И затова наистина е магия. Това няма такова нещо. Това е перпетум мобиле. То не спира да работи. Какво прави? Какви са неговите функции? Няма да влизаме в подробности. Само искам да ви кажа, че такава тъкане, 3 вида тъкани има в сърцето. Те са ендотел, е едната, която покрива отвътре и повърхностите на камерите и на предсърдието, както и всички кръвоносни съдове покрива ендотела. И след това има специален такъв мускулна тъкан, която само в сърцето я има. Никъде на друго място, така наречения миокард. Просто е изумителни тъкани има там.
и тази функция. Отделно то си е и чисто електрическа машинка, защото това, което го кара да то прави тези движения, нали, систола, диастола, стяга, отпуска. Това, което го кара да прави това, което пък оформя нашия пулс, са импулси, които то получава електрически импулси от мозъка. Много е тясна връзката между мозъка и работата на сърцето. Освен, че основната роля на сърцето е помпа, т.е. то придвижва кръвта, и то тази кръв, която е наситена с кислород в белите дробове и минава през него, за да мине по артериите и да отиде до всички краища на тялото, до всички части и тъкани. Това е основната му функция. Другата му функция, то има в себе си такива и лимфна тъкан, и има и ензимна функция, ендокринна, произвежда ензими, които дават обратна връзка и на мозъка, и на другите системи, какво се случва в тялото. Много е важно и част от тях се изследват всъщност, за да може да се прецени в какво състояние е сърцето ни. Два вида кръвоносни съдове се включват или излизат от него към периферията. Вени и артерии. По артериите се движи тази наситена с кислород кръв, която е с високо налягане, защото сърцето я изпомпва. И за нея е лесно. Тя се движи с по-голяма скорост и под високо налягане. Знаете какви са стойностите на налягането кръвното, ще ги видите там на една друга картинка след маничко. И по тази причина това прави, докато когато вече стигне до там и трябва да се върне обратно към сърцето, за да се насити отново с кислород и да повторим този цикъл, тогава минава през вените. Тогава тази кръв минава през вените. Там движението е по-бавно, няма го налягането, защото сърцето го няма, и затова това налага различна структура, имат като строеж двата вида кръвоносни съдове. Виждате в ляво артерията. Артериите са далеч по-здрави, по-дебелички са, с много пластове. Виждате тъкан различна, за да могат да те и си пулсират. Затова, когато се нарани голяма артерия, кръвоизлива се, нали, няма съмнение, когато има изтичане на кръв, че това е артерия, по две причини става ясно. Първо, защото там кръвта е ярко червена, заради това, че е окислена. И второ, тя излиза на пулсации, трудно може да бъде спряна. Тя просто излиза и шоти настрани в голям периметър. С венозната кръв не е така. Когато се отреже нарани вена, тя изтича бавно и там е тъмна кръвта, почти черна понякога. Това, че движението през вените е без това налягане и по-бавно, прави така, че вените са с по-тънка стена, няма нужда да е толкова здрава, но пък има тези клапички, виждате тази клапа, за която и си отдеве, докато си говорихме, докато чакахме да влезат всички, си говорихме, че тези клапи са изключително важни. Затова никога не се прави масаж нагоре и надолу. Вените се масажират, нали, понеже те са повърхностни, ясно е къде са. Виждате ги къде минават през краката, през ръцете и през врата. Масажа винаги се прави от периферията към сърцето, за да се движи в посоката, в която принципно естествено се движи. И се внимава да не се разрушат тези обратни клапи. Защото ако се разруши клапата, започва да се връща кръв обратно, тя не отива към сърцето, а се връща обратно, което създава проблеми. Това е едно от заболяванията, за които ще си говорим бързичко по-късно. Какво движи кръвта във вените? Казахме, от една страна всяко сътресение от ходенето, от подскоци, от мускулите. Виждате как мускула прави така, че когато напрегнем мускул, той притиска вената и от една страна я защитава, защото вената е увита. Когато има по-здрава мускулатура, вените са по-добре защитени и не им се дава възможност да се разтягат и да се отпускат много. И от друга страна мускула е този, който играе ролята на помпа, както иначе играе в при другата кръв, при артериите сърцето.
Функциите на артериите и вените, поради това, че имат различна задача в тялото, са различни. Общото при двете е, че транспортират кръв. Артериите транспортират от сърцето към периферията. Те регулират кръвното налягане именно по тази причина, че те са много по-динамични и поддържат кръвното налягане в тези норми. Знаете какво? Две стойности на кръвното налягане се измерват, защото това са двете фази на движение на сърцето. Диастола и систола. Едното е горното, другото е долното, както казваме. Тоест при свиване налягането става по-голямо и тогава обикновено се движи кръвното между 110-120, докато при отпускане тогава леко пада и нормалното е между 70-80-90. Има стойности в зависимост от това дали и пола оказва влияние върху кръвното ни, състоянието на съдовете също, възрастта, но активно участват артериите в поддържане на кръвното налягане, както и сърцето. Какво правят още? Дистрибуция и разпределяне на кръвта към различните части на тялото в зависимост от нуждите на организма. Какво значи това? Това значи, че когато ние имаме нужда, когато извършваме тежка физическа работа или сме притеснени в стрес, сработва онзи механизъм, оттегля се кръвта. Това е оня механизъм, който си говорим за стреса и ще си говорим след малко, бий се или бягай. Когато кръвта се оттегля от неважни в момента органи и системи, храносмилателната е една от тях, защото ако ние трябва да се бием и да оцеляваме, няма точно тогава да храносмиламе, за да се пренасочи, да се дистрибуира кръвта към крайниците, за да можем бързо да бягаме, да се изкатерим, да се бием, да се спасяваме. Това е тази дистрибуция в съответствие с нуждите. Освен, че тя по принцип е транспортна система, тук имаме преразпределене в зависимост от това какви сигнали идват от нервната система и от мозъка. Другото е поддържане на тъканната цялост и виталност. Какво значи това? Значи, че когато кръвта се движи по артериите и те снабдяват всяка част от тялото и тъканите и органите с чиста, наситена с хранителни вещества и кислород кръв, тъканите са витални, те са живи и са активни. Знаете какво се случва, ако стегнем дълго време някъде, така че да не може да се движи кръвта, започва да посинява. Ако не се вземат мерки, ще започват некроза, започва умиране на тези тъкани, защото те не се хранят и не се окисляват. Това се случва и при диабетиците с така наречените диабетични стъпала. Така че изключително важна функция е това. Те хранят тъканите и ги поддържат живи и цели. И отделно последно имаме така наречените извънредни специфични функции. Това не е реналните артерии. От рени на латински са бъбреци. Има специфични артерии, едните са към сърцето, които са за работата на самото сърце, и тези реналните, или тези, които отвеждат кръвта към бъбреците, за да може тя да бъде филтрирана там и да се пречисти и да се изведат метаболитни отпадъци, които не бива да остават в тялото. Това е специфична функция на тези ренални артерии. Какво правят вените? Също транспортират, само че в обратната посока. Те транспортират обратно от периферията към сърцето, като те пренасят въглероден двуокис и в тях има в венозната кръв, освен че е различен газа, който носи, там има много интересни други неща, които са една от функциите. След нещо ще кажем. И какво правят вените? Играят като резервоар, като резерв на кръв. Не цялата кръв се движи в тялото, когато ние сме в покой или когато не се налага. Понеже те са под ниско налягане, когато са напълнени, част от тази кръв, тя се забавя, по-бавно се движи
и по този начин от една страна индиректно влияе върху това да падне налягане кръвно, също така и да бъде облегчено сърцето. Така че по този начин те регулират кръвното налягане. И най-важната функция обаче е участието им в имунната система. Те са тези, които пренасят лимфоцитите, имунните клетки. Те се намират в венозната, а не в артериалната кръв. И затова, когато ни изследват кръв, ни взимат кръв от вените. Там може да се направи изследване на всички съдържащи се в кръвта ни неща, по които може да се съди за това как функционира тялото ни и дали ние сме в хомеостаза и сме здрави. Много интересен момент са третия вид кръвоносни съдове и това са така наречените капиляри. Много малко се знае за тях. Какво представляват те? Когато големите артерии и вени тръгнат от сърцето и се движат към периферията, в краищата те се стават все по-тънички и започват да се разклоняват в едни артериоли и веноли. Ето виждате ги тук в средата, като преплитане такова се е случило. Там се срещат всъщност артериалната и венозната кръв. Там става срещата. Съдчета кръвоносни са на практика. В зависимост от това в какъв орган са разположени, от някакви минимални от 0,6 до от 0,6 мм дължина, имат 0,6, няма и 1 мм дължина на капиляра. Диаметрът им варира от 4 до 40 микрометри. Това е много, много малко. Те се виждат само на микроскоп. Обаче, тъй като са много, виждате какво изведахме като информация, на практика общата им разгъната площ, извинявайте, ама нещо, на напречни сечения, т.е. ако се разрежат и се разстелят едно до друго, се разстелят и се положат на площ, ще вземат, вижте каква площ. 6500 квадратни метра. Това е огромна площ. Какво правят тези капиляри? Изключително важни са те. Освен, че свързват артериалната и венозната система, там се случва срещата, за да мине в другото направление, в другия цикъл. Те играят много важна роля в тая циркулационна система. Обаче най-важната им функция е, че чрез тях се осъществява обмена на веществата. Как става това, които се пренасят с кръвта? Как става това? Тъй като те са изключително финни като структура. Те са изградени само от един слой клетки, и то ендотелни клетки. Казахме, че ендотела покрива всички кръвоносни съдови и сърцето. И са 3 вида като пропускливост, да кажем, но те са далеч по-пропускливи от вените и от артериите. И именно така, минавайки през тях, пропускайки някакви химикали, газове, едните, най-плътните са такива, непрекъснати се казват, следващите са с по-голяма пропускливост, тук там има порички и те допускат такова преминаване на клетки. И последните са синусоидални, се казват. Там вече е голямо пропускане и там могат да по-големи формации да преминават през капилярите. Какво се случва по този начин? Най-непропускливите, такива има в мозъка, те изграждат особено важната в тялото бариера, защитна бариера. Така наречената кръвно-мозъчна бариера. Говорили сме си много пъти, че това е последната защита, най-сериозната защита на тялото и затова да стигнат до мозъка и полезни вещества,
е трудно, защото идеята е да не могат да влизат там, да преминат вредни вещества, за да не повредят мозъка. И съответно това прави именно тези капиляри, непропускливите, изграждат тази кръвномозъчна бариера, защита на мозъка от увреждане. Другите, които са по-пропускливи, те са тези, които са в лигавицата на червата, да кажем. Докато най-пористите, най-пропускливите, те има в далака и може би в бъбриците има такива. Много сложна системка също, въпреки че малко се говори за нея. Изключително важни са. Освен това, сигурно сте чували, когато възникне онкологично заболяване, туморните формации изграждат своя собствена капилярна система, за да се хранят. И по това може да се съди за това как се развива заболяването. Не искам да губим много време, затова минаваме към това какви заболявания на сърдечно-съдовата система има. Съответно, заболяванията са на съставните й части. Може да боледува сърцето, могат да боледуват всички от съдовете и в зависимост от това, може би на другата картинка е когато има нарушение в кръвотворенето, видях там, че има анемия, можеш да върнеш за малко. Какво представлява хемоглобина? Хемоглобина е един белтък, който се съдържа в зрелите еритроцити. Казахме, че в кръвта има бели кръвни телца или лимфоцитите, червени, които са еритроцитите, и те са много. И тяхната функция е именно те да носят кислорода. При една такава химична връзка между този белтък, който се съдържа в еритроцитите, и желязото, се случва този пренос както на желязото, така и на кислорода. Когато има заболяване на някоя от кръвотворящите органи, те са няколко, тук се виждат костния мозък, но далака също участва в това. Когато някой от тези... Знаете, че изследването показва какъв е броя на тези клетки в кръвта. Когато се направи пълна кръвна картина, те са изброени по-отделно и се движат в някакви нормални граници. Когато има някакъв проблем с кръвотворенето или с съсирването или с съзряването и умирането им, защото има такъв механизъм, те се самоубиват, нали, тази естествена апоптоза, когато си живее жизнения цикъл и вече, нали, или не е здрава, е добре да бъде унищожена и се ражда нова. Това се случва непрекъснато. Когато има недостиг на такива, на червени кръвни телца или на това желязо, свързано в хемоглобина, си говорим за анемии. Просто виждате, намаляват червените кръвни телца в момента, в който те намалеят. Има различни видове анемии. Не искам да си говорим за болести днес, искам да си говорим за превенция. Лекарите имат грижата за това, но аз искам ние да се погрижим да не стигаме до там. Когато намалее по една или друга причина, могат да бъдат различни причините на червените кръвни телца и на хемоглобина, се стига до това заболяване, различните видове анемии. Другите заболявания са свързани с възпаление и увреждане на тъкани на сърцето или на вените и на артерите. На другата картинка може би имаше там, ако превърти, ще ги видим. Могат да се стеснят съдовете. Виждате ги. Това са различни степени. Когато сме под силен стрес или има друга причина, защото там е биохимия, да се стесни съд е спазъм. Това е временно явление, а може да бъде и по-дълго във времето. И то води до неприятни и усещания и резултати, но не е жизнено, живото застрашаващо не е.
Следващото вече, освен че има, нали, има стесняване, но не заради спазъм, а защото са започнали склеротични промени. Тоест, натрупал се е там един холестерол по една или друга причина, окислил се е, станал е твърд, запушил е съда и е стеснил, вижте колко е стеснил неговата проходимост. Това е част от процесите, които обикновено се свързват с остаряването, но всъщност те започват далеч по-рано вече и се дължат на други неща, не на годините ни, не на егенето. Много са проблемите свързани с тях, ще си говорим след малко. Така че ето ги тази склероза показва това. Съдът е станал не е гъвкав, станал е по-твърд, по-крехък и чуплив. Същевременно вътре има натрупана плака, която се опитва да го предпази, защото там има опасност да се спука и е стеснило проходимостта. И последното е най-опасното състояние, виждате го горе, това е вече склероза, но комбинирана с тромбоза. Какво се случва там? Там вече започва да се наранява тъкан и да кърви. И не стига, че има, нали, тази склероза и е стеснено заради холестероловата плака, заради това, че започва да кърви съда, се натрупват, събират се колонии от тромбоцити, правят тази тапичка, за която казахме да е кръвен съсирък или тромб и може генерално да запуши съда. Когато се запуши така генерално съда, нещата стават много сериозни. Ако пък не дай Боже се откъсне този тромб, защото те не са много стабилно захванати за съда и тръгне да циркулира и попадне в мозъка, белия дроб, бъбреците или където и да било, си говорим за инсулти. Вече си говорим за много сериозен смъртоносни състояния. Виждате тук границите на кръвното. Преходни състояния са както кръвното налягане, така и пулса, могат да се повлияят от различни неща и от физическата ни активност, и от емоционалното ни състояние, и от това дали сме сити или гладни, и от много други неща. Хубаво е да се, когато някой получи така по-учестено сърцебиене или усеща главоболие или тежест в главата, зад очите, е хубаво да се премерва кръвното. Въобще е добре да имате в къщата си апарат за кръвно и едно апаратче, което мери пулса и съдържанието на кислорода в кръвта. Покрай COVID историята много хора се снабдиха с такива апаратчета. Хубаво е да има вкъщи периодично. Не трябва да параноясваме, не трябва да се фиксираме върху това, но има заболявания, които налагат редовното измерване. Има и състояния такива, които са необичайни, които е хубаво да започнем с това първо да премерим, да видим какво се случва. И тогава да решаваме какво да правим. Заболяванията нали, освен това, това беше за съдовете. На сърцето има различни заболявания, както пропускливост, не се затваря добре камера на сърцето, така може да има и възпаления. Ако се възпали мускула, сърдечният миокарда, това се нарича миокардит. Ако се случва нещо с обвивката на сърцето, защото то е в едно такова сакче, което ако сте виждали животинско, нали, може да се обели като ципа, ендотелна такава обвивка, то се нарича перикард, може то да се възпали. Изобщо има такива различни състояния. Възпалителни процеси са най-често това, както и фибрози, т.е. част от тъканта е по една или друга причина вече не е витална, умряла е и се втвърдява. Не е еластична. Когато такава голяма зона такава се получи при сърцето, то започва да не може да прави тези движения и това са инфарктите. Цял съд или част от тъкан от него не функционира както трябва. Казахме, че няма да си говорим за болести тази вечер. Аз искам да си говорим за магията на превенцията и за здраве. Така че, какви са причините да боледуваме? Точно те, които са важни, за да са здрави тези съдове. В какво състои превенцията на
тези заболявания, като познаваме рисковите фактори, които водят до заболяване на сърдечно-съдовата система, това е много важно, тогава знаем как да ги отстраним от живота си. Когато ние махнем тези рискови фактори, част от тях са зависещи от нас. Тютюнопушенето, обездвижването, наднорменото тегло е изключително важни, влияят пряко и ако имаме време ще се спрем по-отделно защо и как. Големия стрес, който вече е дистрес, нали, малко стрес е полезен, той те движи, амбицирате. Но когато си в непрекъснат стрес и много силен стрес, това води до промяна в биохимията на кръвта и оттам до увреждане на съдовете. Липсата на сън също, защото по време на сън, много пъти сме казвали, се случват едни обменни метаболитни процеси, които правят точно това. Минават едни микроелементи, отделят се други през тея помпи, нали, тези пропускливи тъкани там. И когато ние не спим в определен момент от денонощието, не се случва изобщо този метаболитен обмен. А ако пък не спим достатъчно, това също води до увеличаване на кортизола и на въобще на тези стресови хормони, които увреждат съдовете. Пряко увреждат, понеже бъбриците и мозъка и сърцето са свързани, директно се отразява зле и на двата органа. И на сърцето, и на бъбриците. Това са нещата, които ние можем да регулираме. И храненето си, и движението, и съня, и нали, дали да пушим и да не пушим. И да се движим. Тези, които не можем да контролираме, това са пола, възрастта, наследствеността ни. Там можем просто да се съобразяваме. От една страна, ако знаем, че генетично нашите родители или техните родители са имали такива заболявания, много е вероятно при нас рискът да е увеличен в сравнение с на другите хора. Това не значи, че ще се разболяваме от това. Ако ние се погрижим и правим превенция. Това е идеята всъщност, да не отключим този ген, но да знаем, че го има и да сме двойно по-внимателни. Възрастта е другото нещо. Не е порок, възрастта не е болест, просто част от физиологичните функции намаляват с годините. Както си казахме за костните структури, така казахме за колагена в тялото, така и някои от хормоните изчезват. Всичкото това трябва да сме наясно, че се случва. Това не е причина ние да се окайваме или да си кажем, че живота е свършил. Напротив, трябва 2 пъти по-внимателни да бъдем и 2 пъти повече усилия да положим. Не да става така, че нали, напреднаха годините, няма да се движа вече. Точно обратното. Ще се движа повече, но не с такъв интензитет. Ако си спомняте, тогава говорихме за това какви са упражненията. Нали. По-бавно, по-дълго ходене, задължителни разходки, задължително движение, но не с такива натварвания, защото и костите са по-крехки и сърцето вече не е в такава кондиция. Но това не значи, че трябва да спрем да живеем. Точно обратното. Така че и възрастта влияе, пола как влияе. Влияе поради това, че половите ни хормони са различни. Жените до 50 сме привилегировани, защото нашия естроген, тъй като се предполага, че ще раждаме и ще отглеждаме децата, той ни защитава и докато сме преди критическа, докато сме в фертилна възраст, ние сме с 25%, ако не и 50%, по-малък е риска при нас от инфаркти и инсулти, отколкото при мъжете. След критическата, много бързо, в първите там години, 5-6, се изравнява риска ни. И затова също трябва да се има предвид. Освен това, по различен начин мъжете и жените отработваме както тютюневия дим, никотина, така и алкохола. И по тази причина нали, ние имаме и различни показатели, ако гледнете в кръвните картини. И като кръвно, и като хемоглобин при мъжете е повече, и като нива на някои от показателите кръвните. За мъже и за жени са различни, за деца също. Така че просто съобразяваме се, не се правим на мъже, не сме, жени сме, както и мъжете
си дават сметка, че има там някакви рискове по-сериозни, отколкото при нас по отношение на сърце, простата, черва, дебело черво. Така че се наблюдава с повишено внимание. Кои са факторите, които влияят зле? Много са. На първо място, напредва много времето, не искам да задълбавам. Имам статистика много интересна. Сигурно сте чували един от много популярните холистични лекари, Дипак Чопра, който освен лекари и какво да кажем, духовен учител, но е цивилизован човек, който работи в Америка и е лекар от години, има клиника. Гледах една негова книжка, си намерих, тук си подреждах библиотеката вчера. Големите 5. Какво е казал той за тези големи 5? Че тъй като ние сме различни хора, и като раса, и като пол, и като местообитание, при различни условия живеем, съответно, колкото сме биоидентични, толкова сме и различни. Нали? И затова той казва, аз избягвам да препоръчвам. Няма такива неща, които са универсални и работят за всеки. Нито има такава диета, нито има такава добавка, като имам предвид тези модерни добавки в момента, нито има дори такава универсална храна. Да речем, има пример там за кафето. Аз видях и тук и доктор Майкъл Мари в тази книга също е говорил за кафето и ще ви кажа нещо в тази връзка. Индивидуалността ни е различна, въпреки че за някои основни положения ние сме еднакви, идентични сме като хора. Така че големите 5 за него, той ги е изброил, нали, ще кажем сега за някои от тях, са тези, които дават на всеки подобрение на здравето. Едното от тях е витамин D, понеже си говорим сега за храни и за другата магия, магията на растителните пигменти. Искам днес да си говорим за магичното действие на флавоноидите, и на полифенолите, и на каротеноидите, защото малко хора си дават сметка за това. Как храната влияе? Влияе пряко храната върху здравето на съдовете и на сърцето. По простата причина, че чрез храната ние си набавяме незаменимите макро- и микронутриенти, които изграждат тъканите от една страна и от друга страна ги хранят. Знаете за макронутриентите какво сме и казали? Мазнини, въглехидрати или захари и протеини или белтъци. Добре е да присъстват и трите макроелемента в баланс. Добре е да се съобразяваме с това къде живеем. Ние живеем на място, където има 4 сезона, не сме в Италия и не сме в Гърция. И затова не ядем само зехтин, защото при нас не е толкова топло, особено зимата. Ядем и други мазнини, както студено пресован шарлан, така и истинско краве масло. Ядем, пържим понякога или там приготвяме с мас, защото преживяваме зима и есен. Нещо, което италианците, испанците и гърците не преживят. Балансираме. От друга страна, държим, нали, сметка и за това какъв е сезона и, разбира се, за възрастта и за начина си на живота. Ако ние не помръдваме от стола пред компютъра и в колата, имаме нужда от много по-малко като количество храна. Качеството трябва да е винаги едно и също и да има баланса, но количествата са различни. Има хора, които заради различната дължина на червата си, за някои, които са с по-късите черва, месоядството е по-препоръчителен режим на хранене, за други, нали, с най-дългите, защото говорим за няколко метра, понякога разлика, за препоръчване повече вегетарианска храна. Аз лично се придържам към това, че за никого не е препоръчително да бъде веган.
по няколко причини, говорили сме ги и друг път. Задължително е да се ядат яйца, риба и да се приема колаген, ако човек е решил да откаже месото и разчита само на белтъци от ядки, защото някои от аминокиселините, както и колагена, който е протеин, но не всяко месо е колаген, няма как да бъдат набавени. Няма растителен колаген. Той изгражда черва, изгражда кости, кожа и тези точно тъкани, които са кръвоносни. В вените ни има 80 и няколко, както и в червата, над 70-80% колаген. Затова се храним балансирано. Най-добре е да се придържаме към традиционна палео или средиземноморска кухня. Има много изследвания в тая посока. Гледах тук на доктор Майкъл Мъри, е казал какво са направили в скандинавските страни, където е по-студено, не нали, по-студено и отколкото при нас. Когато направиха тази глобализация, направи така, че ние да ядем едни и същи храни по едно и също време, по всяко време на годината и в огромни количества, и като сложим и тези вредни, нали, масово прилагани преработки нездравословни, на практика ние започваме да боледуваме от едни и същи болести, независимо къде живеем. Докато преди японците, китайците не са познавали заболяванията, които са били характерни за цивилизованите европейци, в момента и те боледуват от тях. Както и някои от племената, както индианци, така и африкански племена, хора, които не са познавали заболявания, които за нас са от години характерни, в момента всички сме на един хал. И в тая връзка, нали, са си направили труда в скандинавските държави, Дания, Швеция, Норвегия и Финландия, там са направили този опит, понеже са видели колко рязко се е покачило, говорим си за сърдечно-съдови заболявания в момента, рязко се е увеличило, говорим за 50% увеличаване на риска от такива злощастни обстоятелства заради сърдечно-съдови заболявания. Те са започнали да правят изследвания и са видели, че много са се отклонили от традиционното си хранене. И са направили, той така се казва, нова скандинавска диета. Тоест, придържали са се към това, за което аз ви казах преди малко, както количество, така и разнообразие и присъствие на всички елементи, и са елиминирали захари и трансмазнини, и много бързо са видели в рамките на обозримо време как риска се е върнал в далеч по-приемливи граници, което абсолютно недвусмислено показва, че храненето влияе пряко на здравето на сърдечно-съдовата система. И затова сега ще си говорим за магията на растителните пигменти, защото тук е силата на флавоноидите, тук е силата на антиоксидантите. Здравето на сърцето и на съдовете пряко зависи от това, което човека, на който аз съм луд фен, и човека, който ме вдъхнови да говорим за флавон в България, и човека, който ме накара да застана зад него, зад продуктите на флавон и зад откритията, които е направил той, и да правя тези непрекъснати, както искате ги наричайте, лекции, срещи, менторски програми, каквото искате, въобще не ме интересува вече двама човека да разберат какво говорим и да си оправят здравето или да знаят как да се грижат за родителите и за децата си, на мен ми е достатъчно. Защото няма да се оправдавам за нещо, което знам, че има смисъл. Да, стоя зад флавон с цялото си, искам да видя продуктите на флавон, за да си говорим за флавоноиди. Ами не. Застанала съм с името си, с всичките си знания и с цялата отговорност, която нося към собственото си здраве, това на близките и на всички други хора. Защо ще си говорим сега за флавоноиди? Говорим си за продуктите на флавон, но те са на базата на откритията, за които ще говорим в момента. Тук този лекар, който е американец, който се бори с техните проблеми в Америка, знаете, че има огромни проблеми с метаболитни нарушения, затлъстяване и какво води до заболявания на сърдечно-съдовата система. Диабета. Има ли диабет? Има увеличен риск и задължително заболяване на съдовете.
Има ли инсулинова резистентност? Има задължително увеличен риск и наднормено тегло, което води до увреждане на съдовете и на сърцето. Има ли хранителни дефицити? Задължително това се отразява на съдовете. Има ли недостиг на колаген? Задължително води до увреждане на вени, на черва и на съдове. Тоест, нещата са ясни, открити от различни хора. Джорди е открил, днес си направих труда, много пъти съм ви казвала, понеже наистина днес ще си говорим напълно целенасочено за флавоноиди. Какво е открил Джорди на времето? Преди 1937 година си е получил Нобеловата награда за откритията. Открил е първо витамин С, защото е търсил антиоксидант не, а лекарство за едно заболяване, което е поразявало тъкани и съдове и оттам е имало умирали са от скорбут, от кръвозагуба и от спукани съдове. Това е причината Джорди да се ангажира и да се занимава с това и да направи откритията. Имало е две заболявания, които са били смъртоносни. Едното е било на скорбота и другото е бери-бери. Отдавна преодолени, но какво е витамин П? Много пъти сме си говорили за витамин П, който не е витамин, а е един микс от биофлавоноиди или фитохимикали, или както и да го наречем, който този микс е изключително важен за сърдечно-съдовата система. Направих си труда днес да ги извадя, защото отново искам да ви припомня защо си говорим за флавоноиди, за флавон. Оттам идва името на флавон. Витамин П не е витамин в традиционното значение на думата, а е група от растителни съединения флавоноиди. Това го чета от интернет, го извадих от Уикипедия, може би. Най-често тази група на витамин П, така наречената, включва следните флавоноиди. Рутин, дава се при кървящи венци, говорим си за кървене, кръв, съдове. Кверцетин, хесперидин, диосмин, катехин и някои други. Какво е действието на тези фитохимикали? Тяхната функция подобрява бионаличността на витамин С. Знаете, че витамин С е жизненно важен витамин, който не произвеждаме и не синтезираме в тялото си. Следователно трябва да го набавим от храната. Дори и да ядем изключително много храни, които съдържат витамин С. Ако ги няма тези фитохимикали, пигменти или биофлавоноиди, както искате ги наричайте, все е вярно, или антиоксиданти, защото те всичките имат антиоксидантна активност, далеч по-мощна от тази на витамин А, Е, С, цинка, селена и магнезия. Ако ги няма тези пигменти, витамин С се окислява. Неговото действие много бързо отслабва и той се разрушава. Затова не режем плодове, нали сме си говорили с метални ножове, за да не го окислим и да не го разрушим. Тоест, тези фитохимикали, биофлавоноиди, помагат да се увеличи усвояването и ефективността на витамин С в тялото. Втората функция е укрепване на кръвоносните съдове. Флавоноидите помагат за подобряване на еластичността и здравината на кръвоносните съдове, намалявайки риска от кървене и кръвоизливи. Третата функция е антиоксидантните им свойства. Техните свойства са далеч по-мощни като антиоксидантна проява от добре познатите, там изброихме кои са. Тоест, те се борят с оксидативния стрес. Оксидативният стрес или увреждането на тъканите, на ендотела, на вътрешната тая най-финната обвивка на съдовете и на сърцето, това прави оксидативния стрес. Прави така, че да се увреди ендотела, да станат пропускливи, да станат крехки, да станат чупливи
и да могат да бъдат много лесно да се счупят и да се получи кръвоизлив, което значи инсулт или инфаркт, ако се повреди тъканта. Отделно подобряват здравето на кожата, флавоноидите, и повлияват имунната функция. Това вече е написано дори в Уикипедия. Така че аз си мисля, че ясно е какво правят тези пигменти и хиляди думи съм изговорила в тая връзка. Искам тук само да ви покажа, това е книжката на доктор Майкъл Мъри, където са изброени в таблица всичките пигменти, магичната сила на растителните пигменти. Той няма проблем да говори за това, защото не работи в флавон и не го карат да се съобразява с закона за добавките, защото той говори за храна. И тук ги е изброил в една таблица и е написал следното нещо. Само едно ви прочитам и приключваме, защото виждам, че много дълго стана. Искам малко за продукти да ви кажа. Различните изследвания са показали, че флавоноидите могат да са полезни за поддържането на много здравословни състояния, различни здравословни състояния. Всъщност, за много от медицинските свойства на някои храни, сокове и билки, както и на пчелния прашец, днес знаем, че ползите им се дължат на това, че те съдържат флавоноиди. Пчелният прашец е микс от различни пигменти, от различни растения. Там има техния флавоноиден състав, определя ползата на пчелния прашец. Само, че там има и алергени, докато в бурканчетата флавон ги няма тези алергени. Така, от различните флавоноиди има различни ползи. Например, флавоноидите, които са отговорни за червено-синия цвят на сините боровинки, капините, черешите, гроздето, глога и на някои цветя, се наричат антоцианидини, вие знаете, или проантоцианидини. И те повишават нивата на витамин С в клетките ни, намаляват пропускливостта и чупливостта на малките кръвоносни съдове, 6500 квадратни метра малки съдове има в телата ни, защитават срещу вредата на свободните радикали, подпомагат ставната ни структура. Освен това, те влияят върху състоянието на колагена, това го пише доктор Майкъл Мъри, и съответно влияят също върху това да защитят ендотелните клетки, които покриват кръвоносните съдове. Тоест, те пряко пречат да се повредят тези клетки и ако това се случи, ако тези клетки се повредят, това е първата крачка към атеросклерозата, е написал доктор. Втвърдяване на артериите, което в крайна сметка води до сърдечни заболявания и инфаркт. Ендотелната функция играе роля и при възпаленията, кръвосъсирването и кръвния поток. Тези ползи от флавоноидите са особено важни, що се отнася до защитата на ендотелните клетки от вредни ефекти, идващи от високото кръвно налягане и хората, които имат диабет. Защото повишената кръвна захар създава условия за възпаление и уврежда ендотела. Други флавоноиди са забележителни противоалергични съединения, като модифицират и намаляват всички фази на алергичната реакция. Те блокират образуването и секрецията на мощни възпалителни съединения, които предизвикват алергичния отговор. Един от тях е, от вълшебните, е кверцетина, който го изброихме и като съставна част там в витамин П и го има в бурканчетата флавон, тъй като има съставки, продукти, ябълки и други растения, в които той се съдържа. И много зеленчуци също. Кверцетина е ефективен антиоксидант, който също така блокира образуването и отделянето на хистамин и на други алергични съединения. Той има силно противовъзпалителен ефект. Спирам до тук, защото хиляди пъти сме ги казали и пак ще ги казваме нещата. Просто правите ли връзката? Надявам се, че виждате връзката. Извадихме ги тези продукти на флавон, защото те работят, тези специално имат връзка към това, което си говорим днес, не че то е отделно от тялото. Кои са продуктите, които са особено важни за кръвотворенето и за състоянието на съдовете в
продуктите на Флавон. Двата Макса. Знаете, че това е първият продукт, с който е започнал професор Диня. Защо? Защото започнахме и ние с кръвта. Ако нещата с кръвта не са наред, това значи, че тялото не може да е здраво. Базовия Макс сам по себе си, независимо, че е по-мощен като антиоксидантна активност, след това имаме модификация на Флавон Макс Плюс, разликата се състои само в две съставки между двата продукта. Добавил е професора нар и ацерола, т.е. едно растение с мощен пигмент, който е мощен антиоксидант и противовъзпалително, и друго растение, което има най-качествения витамин С, естествен, който съществува на планетата. И на всичкото отгоре е капризно, не може да се консервира, не може да се намери ацерола навсякъде. Никъде даже. Две съставки само са повишили 4 пъти антиоксидантната активност. Казахме, антиоксидантната активност е защита на съдовете на клетките от възпаление, от вируси, повишава имунитета, но и противовъзпалително и противораково действие. Колкото по-мощен е един антиоксидант. Тук в двата продукта категорично влияят върху състава и качествата на кръвта. Категорично. Следващия продукт в цикламеното бурканче, опаковка, кутийка. Протект. Той така се нарича. Името му е такова. Протекция значи защита. Протекта защитава кръвоносните съдове. Прави ги гладки, да няма плаки, тромби, чисти, гъвкави, еластични и нечупливи. Видели сме безброй пъти при хора, които получиха инсулти, които имаха старчески такива наченки на деменция. Всички възрастни хора, с които аз съм говорила, на които съм препоръчала Флавон Протект, казаха независимо един от друг, защото не се познават едно и също нещо. Проблесна ми, просветна ми, виждам по-добре, защото мозъка и очите са най-силно кръвоснабдени, с много мощна капилярна мрежа има там. В момента, в който се подобри кръворосяването или движението на кръвта, зрението се повишава, остротата на зрението се подобрява. Да не говорим, че тези антиоксиданти са изключителна защита на макулата, т.е. това, което се уврежда при възрастните хора и води до старческата слепота. Так, тези хора казват, проблесна ми, изчезна ми слабостта в краката. Защо изчезва слабостта в краката? Защото се е подобрило кръворосяването. Когато кръвообращението е нормално, те не усещат тази слабост. Краката се затоплят, усещат си ги нормално и се чувстват далеч по-стабилни. Другите продукти, които са важни. Колагена, телешкия колаген. Градивен елемент за здрава тъкан на сърдечния мускул и на кръвоносните съдове. Огромен процент колаген са вените ни, както и червата. Витамин С. Те са в синергия. Витамин С и колагена работи заедно. Видяхте тук и Джорди на времето, дето е спасил толкова хора от сърдечно-съдови заболявания, от скорбут. И сега доктор Майкъл Мъри говорят за това колко важен е колагена за здравината и пропускливостта на съдовете. От друга страна, той е много важен, за да се усвои желязото, което е съставна част на хемоглобина и е синергичен и метаболитен фактор да бъде синтезиран и задържан колагена, т.е. да забавим остаряването и има силно противовъзпалителен ефект витамин С, особено когато е в тази форма, в която Флавон го предлага. Буферирана форма, не е аскорбинова киселина, а е по-мека форма и освен това е липозомен. Т.е. хем храни клетката, хем ги няма всичките тези ефекти, които пренасищането с стандартен витамин С, химически лабораторно произведен, предизвиква, когато се повиши дозата. Разстройство, дразнене на стомаха и камъни в бъбреците. Тук такива негативни ефекти няма. Продуктът е изключителен. Всеки божи ден го пия. Изключително съм щастлива, че се появи. Магнезия. Защо го сложихме тук? Защото освен, че влияе на съня, той е по-известен с това,
но той влияе върху състоянието на нервната система и на мускулите. Тоест, знаете кога се приема магнезия, когато има крампи, когато има такива спазми на мускулите. Сърцето е мускул. При аортите също има такава активност. Тоест, той е релаксиращ ефект на магнезия, да се отпуснат съдовете и мускулите и да няма този спазъм, а и да спадне стреса, е много, много важен. Защото един от мощните рискови фактори за увреждане на сърцето и съдовете е стрес. Психоемоционалното ни състояние влияе изключително пряко на състоянието на сърцето и съдовете ни. Видяла съм го при собствената си майка и го изрече на глас лекар за щастие. Нали? Познавам и такива лекари. Той директно и каза: госпожо, сърцето ви не е толкова увредено, защото това беше мир на душата и нали, напева. Бъбреците ми са повредени, сърцето ми е повредено и аз не мога, нали, много съм болна и имам пристъпи. И той каза: кръвното ми се качва. И той каза: нито бъбреците ви са толкова увредени, нито сърцето ви е толкова увредено. Но вие живеете той го вижда още в кабинета, в непрекъсната тревожност, повишена тревожност. Някаква такава, все нещо лошо ще се случва, все нещо дразни, все нещо има. Тази напрегнатост кара мозъка да смята, че сте в опасност. Когато мозъка смята, че сте в опасност, се включва онази програма бий си или бягай. Следователно, няма да храносмиламе, няма да си храним тъканите, червата, нали? А гледаме да се спасяваме. Как се случва това? С мощно излъчване от бъбреците и от надбъбречните жлези на стресови хормони, които увреждат сърцето и съдовете. Стресовите хормони са кортизола, адреналина. Нали? Един коктейл се движи в кръвта, с кръвта и уврежда. Нали? Клетките са стресирани, те си мислят: боже, какво става? Нали? Ще се мретат. Няма. Без да има видима причина, без да има пряка причина. Това прави стреса, независимо от какво естество е той. Дали защото сме напрегнати, че няма време, или защото някой ни е казал нещо лошо сме се карали, или каквото и да е. Има въпрос. Сега започваме с въпросите. Само секунда, искам нещо да ви кажа в тази връзка. Какво е сърцето? Знаете, че сърцето, нали, условно казано, е органа на любовта. Къде се ражда любовта? Нали, в сърцето. Сърцето ни топти, на Свети Валентин си подаряваме сърчица, разбиват ни сърцето, когато ни изоставят или се държат лошо. Не е случайно това. Не е случайно, казано е абсолютно съзнателно. Не допускайте да ви разбиват сърцето. Едно сърце имате, за цял живот ви е. Няма човек на света, дори собствените ви деца и родители и партньори, не могат да ни разбиват сърцата. Могат да си разбиват собствените, ако искат. Всеки има право да се самоубива. Тоест не участваме в такива взаимоотношения и си съхраняваме се емоционално. Психоемоционално. Защото психосоматиката пряко влияе там. Знаете, че като се стреснете, какво се случва, когато сте в стрес? Свиват и се стомаха и започва сърцебиене. Нали това започва? Топла пот, студена пот. Така че просто трябва разумно да се грижим за съдовете и за сърцата си. Жените сме по-застрашени от заболявания на вените, заради хормона, заради бременността, заради ражданията. Трябва да се полагат грижи за вените. Както колагена, така и витамин С, така и нали, флавоноидите, също така обливания с студена вода, не се стои много на горещо, не се печете прекалено, когато се излагаме твърде много на топлина и на нагревки и на гореща вода, не се капете с много гореща вода. Това има съдоразширяващо действие. Разширяват ли се съдовете много? От една страна, нали, ще падне кръвното. Защо е добре да се регулира, нали, да се следи и за кръвното?
Защото хората с по-ниско кръвно, ако кръвното падне твърде много, могат да припаднат, могат да загубят съзнание. Не се храни мозък, не стига кръвта до там, сърцето не смогва да я изтласка. Ако пък кръвното е високо, стане прекалено високо, тогава вече са изложени на риск, нали, от много студ, също не е добра идея, са изложени на риск съдовете, защото тогава налягането се повишава и може да се спукъсат. И затова всичко, което е екстремно, е вредно за сърцето. Както прекалено много положителни емоции, нали, така и твърде нали, адреналинови преживявания, скокове с бънджи, парашутни скокове, влакчетата на ужасите, не си подлагайте децата на този стрес. Всичкото това изхвърляне на адреналин и кортизол уврежда сърцето и съдовете. Това не значи да се превърнем в мумии, да не изпитваме емоции, но всичко е добре да бъде в хармония и в баланс. Всяко нещо, което е свръх, е вредно. Имаме ли нещо друго като слайдове? Мисля, че не. Видях, че започнаха въпроси. Понеже напредна времето, готова съм да обсъждам сега това, което съм предизвикала. Не можем да кажем всичко, има много неща, но флавон продуктите са създадени в голяма 90% от случаите са в пряка подкрепа на съдовете и сърцето, разбира се, на имунитета и на другите системи. Пропуснах да кажа за пиковете. Кои храни са полезни, вие видяхте там. Добре е всичко, което съдържа здравословни мазнини. В тези трите пика, нашите, има точно подбран по правилния начин и съотношение микс между незаменимите омега-масни киселини. Така наречените омега-3, 6, 9, тук имаме и 7. Изключително важни за здравето на сърцето и съдовете. Защото те от една страна, нали, хранят, от друга страна, когато са в правилна комбинация, те потискат възпалителните процеси. Всяко възпаление в съдовете и при сърцето води до нежелани ефекти. И затова е добре да се регулира теглото, за да не натварваме допълнително съдовете, защото казахме, че кръвта, нали, въобще сърцето работи с много повече кръв трябва да изтласква, защото се развиват допълнителни, нали, капилярни мрежи, за да се обслужва това огромно тяло. Има американци с по 300 кг. От друга страна движението се забавя, т.е. кръвотока и лимфата не се движат. Всички условия създава за болести на сърцето и за повишаване на кръвното налягане свръх теглото, наднорменото тегло. Пушенето е другия фактор. Одеве ви говорих за Дипак Чопра. На първо място е сложил, докато малка доза алкохол, ама качествен алкохол, е полезна, защото има леко съдоразширяващо, ако е 25 грама до хубаво уиски или коняк, или дори домашна ракия, има положителен ефект върху съдовете и сърцето. Докато тютюнопушенето, никотина, има категорично отрицателен ефект. Изнесъл е статистика Чопра в книгата, с 50% се увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания при пушачите. Защото там има обратен ефект. От никотина свиват се съдовете, не стига, че се вдишват там други вредни неща, които влияят недобре. С кафето е спорен въпрос. Има хора, на които влияе положително, но има и такива, на които не. Всяко нещо, което ви очистява пулса, не е добро за здравето на сърцето. Разбира се, има медикаменти, има и заболявания, които водят до повишени рискове. И те са, за съжаление, и диабета, и заболяването на щитовидната жлеза. Така че там двойно по-внимателни сме с профилактиката и задължително се движим, правим така, че да сме във форма. Който приема медикаменти или има такова заболяване,
двойно повече. Пушачите, никотина и цигарения дим разгражда витамин С. Те имат повишена нужда от витамин С. Също и от антиоксиданти, защото много свободни радикали се произвеждат при тютюнопушенето. Не виждам, не виждаш ли въпроси? Ако някой иска да включва камера и да казва също, какво би трябвало да е успешната комбинация при липедема, ситуацията при която се натрупват мазнини в кръвоносната система, колената, бедрата и други конкретни области на тялото. Не може да стане само с Green Plus. Трябва програма и задължително Флавон ги препоръчват в програми. Едното ще бъде Green Plus или Veggie, зелено или базов Green, няма значение. Ще има при всички положения едно зелено. Но тези натрупвания обикновено говорят за две неща. Едното е, първото нещо, за което се сещаме, е застой. Няма достатъчно движение. И се задържа лимфа. Второто нещо е възпаление. Целулита, обикновено там са целулитни такива образования, е възпаление на тази тъкан. И нали, целенасочено трябва да подходим от една страна през храна, ще ви кажа кои аз лично бих плюс още нещо. От друга страна външен такъв мануален, може и сами, има безброй масажори от най-различен вид. Аз имам такъв дървен, имам и вендоза, с която нали, има и много хубави четки, с които да се изчепва. Те не са само косама, има вътре и силиконови такива, в другата стая мога да покажа, с която изчетваме непрекъснато. Ръце, крака, около колената, там има застой задължително. Не е много силно, за да не нарушаваме, както казахме, нали, клапи, да разрушим възли и съдове лимфни, но работим в трите посоки. От една страна хранителния режим, от друга страна противовъзпалителния ефект. Флавоните имат силно противовъзпалителен ефект. Аз лично бих заложила на премиум програма или на пикове, защото сините пикове имат и такъв и противовъзпалителен и върху кръвта влияят. И отделно трябва да се види нали, масната обмяна. Бих погледнала едни изследвания. За да има такова външно натрупване, има вътре нещо в масната обмяна или в този липидния профил. Но започна ли да се появява едно време, знаете ли, когато медицината е била една наука, говорим за древните веди и за китайска медицина, защото това е традиционната медицина, не е алтернативна. Гледали се на тялото като на цяло. И когато по това как изглеждат телата, са поставили диагноза. В зависимост от това къде се натрупват масни депа, може да се съди за това какво се случва в тялото. И вие го знаете. Чували сте го със сигурност. Ако се натрупва в цялото тяло и тялото започне да прилича на ябълка, имаме със сигурност повишен риск от инфаркт и инсулт. Със сигурност имаме такива процеси. Ако се натрупва само в долната част при жените, това се случва, бедра, дупе и бюст, това говори за хормонален дисбаланс. Хормонален женски. Ако човека е слаб, но има едно такова обвиснало коремче долу в долната част, това е така нареченото кортизолово коремче. Това значи, че сме в стрес. Кортизол е в повече. Или не спим достатъчно, или нещо в живота ни не се случва както трябва и трябва да регулираме стреса.
Просто по това как изглежда, дори целулита как изглежда, твърд или мек, също може да се съди за много неща. Тялото непрекъснато говори. Тялото ни е съвършено, изключителна, самоизцеляваща се и много интелигентна система. И когато започнат да се случват някакви неща с него, например, знаете, има жени, които по време на бременността, колкото и да наедреят, нямат стрии. Прибират се след това и кожата няма стрии. И има други, които още по време на първите месеци вече имат стрии на бюста и на бедрата и на корема. Това също е разговор на тялото. Това значи слаба съединителна тъкан, малко дехидратирани сме и малко колаген. Недостиг на колаген. С каквото и да мажем, ако няма отвътре, нали, няма да стане.